бял, черен, крем. Това са ключови контакти от серията Living Now на Betticino Classic, като ще се постараем да отговорим на най-честите въпроси, свързани с ключовете и контактите, които клиентите задават преди да ги поставят в дома си. Сега, този вариант на ключовете и контактите се предлага в три основни цвята на модулите: бял, крем и черен. Това се води немски стандарт, като стандарта става за масовите конзоли, които се поставят в България, стига конзолата да е с винт. Това е стандартна конзола и всъщност директно пасва. Така изглежда, когато има двойна рамка и всъщност ето това е сглобен такъв модул. Така. Сега имаме вариант италиански стандарт, като при него модулите изглеждат така. Така. За него се изисква специална конзола италиански стандарт, която трябва да сте предвидили преди това. И конзолите ви трябва да са такива. Това не пасва в стандартните конзоли. И при немския, и при италианския стандарт всичко ще дойде в комплекта на модули, които за това и виждате на практика навсякъде, че не се продава цяло готово изделие, а се продава всъщност само отделните модули. Идеята е да платите само това, което ще използвате. Тоест, ако ви трябва, да кажем, да сложите тук два контакта, да не плащате и рамката на единичния контакт, и рамката на втория единичен контакт, а да платите само двойната рамка и съответно монтажни рамки и съответните модули, разбира се. Ето, например, за един ключ единичен, който е с един контакт в една обща двойна рамка, предвидено за двойна конзола, за две конзоли. Така, какво ни е необходимо? Нужна ни е декоративната рамка. Към тази декоративна рамка ни трябват две монтажни рамки за ключовете, всъщност за контакта и за ключа. Нужно ни е модул ключ, цял модул. Това се води, два модула се водят. Това е един единичен ключ, прави два модула. Така, това нещо се щраква. Нужно ни е контакта като част, който се щраква към декоративната, към монтажната рамка. Така, цялото това изпълнение се щраква към декоративната рамка. Така. И съответно ни е нужно капаче за единичния ключ и ни е нужно декоративното капаче за контакта. И всъщност става цялото изпълнение. Ако, например, вместо единичен ключ искахме тук да имаме двоен ключ за управление, примерно на два кръга лампи, вместо това декоративно капаче можеше да сложиме единична монтажна рамка с два половинки модула, което се води един модул, вместо двойния,
Слагаме два единични модула. Така. Слагаме двата единични модула. И съответно монтираме това вместо това на декоративната рамка. И поставяме всъщност тези два единични модула отзад към декоративната рамка и съответно им щракваме двете капачета отпред. И стават два единични бутона. Може вместо да имате един модул бутон тук и още един модул бутон, например тук да имате модул USB или определен тип от изброените, които можете да разгледате на сайта ни. Така изглежда белият двоен ключ с поставени светещи модули в него, като в помещението тук е относително тъмно. Така изглежда ключа Living Now на тъмно, когато е поставен светещ модул в ключа. Това е син цвят на светещия модул, предлага се и в бял цвят. Сега, когато коментирате с вашия майстор, който ще поставя ключовете и контактите, вие вече ще сте обсъдили какви ключове и контакти ще искате да сложите, къде, на кои места и съответно в какви рамки ще ги сложите. Това трябва да му ги обясните на него и той съответно да направи съответните дупки в стената и да постави съответните конзоли. Връщаме се към някои дребни детайли и специфики при монтажа на ключовете и контактите Living Now. Ако искате в ключовете ви да има светещ модул, така изглежда светещия модул отзад, ще трябва да сложите и да предвидите по-дълбока конзола изначално, защото това е стандартна конзола, но трябва конзолата да е от по-дълбоките варианти, за да може да се събере всъщност този светещ модул. Независимо дали ключа е двоен, независимо дали ключа е единичен, тук отзад ще стърчи този модул. В случай, че искате да свети, ако не искате да свети, абсолютно стандартна конзола ви свърши работа. Като ви препоръчваме все пак, ако вече имате монтирани конзоли и не искате да ги подменяте, да проверите да си вземете една бройка като мостра и да проверите дали пасва на вашите конзоли и дали няма някакви проблеми. Сега при италианския стандарт конзолата фабрично е по-дълбока и няма проблеми да поставите този модул, който идва отзад. Предвидено е да се събира без проблеми. Така изглежда монтажната рамка италиански стандарт за 3 модула. Така изглежда рамката италиански стандарт за 4 модула. И всъщност тук в тази рамка можете да поставите 3 модулчета. И съответно, след като поставите монтажната рамка, като се поставя отзад, тук можете да поставите три ключа, които са с натискане. В случая така би станала четворната рамка с 4 модула и декоративния капак отпред. Нарочно не монтирахме абсолютно всичките това, за да покажем. Можете, например, да сложите и празно капаче. Тук може да сложите цял единичен общ ключ.
Тук може да сложите второ празно капаче, отзад няма да има нужда от такъв тип модул. И така, това е общо взето. Подсещаме, че при италиански стандарт конзолите трябва да сте си ги предвидели преди това и да стават за италиански стандарт. Ето така, примерно, би изглеждало единично ключе с две празни модулчета около него. Това е от нас. За въпроси и консултации можете да се свържете с нас на сайта ни cableelectric.com. Успехи!